Значи ви сега, един човек, ако иска да се намери на нещо по-телефонно, да се намери, така че аз имам желание да го се намери адреса. Колко ти да го криеш? На друго да се сладате малко. Има, сега си дишава една вече. Нямаме, няма се. Мали папа чанга ще бъде друга кремца. Ко ще бъде друга кремца? Знам кому да снима това. С лице месе вече бил мали по. Друга кремца има 4 дена по шибни. Които... Да. Това се трябва да бъде. Това ще бъде радио. Тото ясно е. Тогава ще може да е парито между другото преди за крилан. Плюс само парито да радио. Той виждам етап, съм мисля, ама ще видите как трябва радиото. И как е да се подходиш, да почнеш на че малко жени да видиш там, така се спира спи радиото. Няма да спира с радиото. Не си говорих, не се понавете. То не... Добре, аз ще успоря. Това е... Втория да ми се успоря. Ако... Позади се. Преди това ще на радио екстраганта ли беше? Да. Ръкав. Е, трябва и как? Послед съм бил капиш на радио пускал. Кирил се случи, каза, реде, спре радио, да се кажа, пуснеш. Окей, Кире, спрях, ти е справа с кинта. Кире, Кире. Да, Кире, тук не беше. Ти си ангел. Решили сме да се спре, Кире, радио, няма как да стане. Трябва да се преживее и това спирам на радио. Защо да си го спирам на радио? Няма да го спирам. Ба, какво го ще, що си го спирам? Много ще го фърля тук сега през прозорите. Не вярвам. Ти не вярваш, че и форма ще спреш и пише, докато не влезе с конференция. Разговор няма да са после форма. Просто пише си вода. Да, сега пише си насосване. Как беше, Милене? Това си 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 вода ни макет, да. Това е писа се е в кипира. Последващия път ще пише при насосване към Google. И ще пренасосват към Google, то това ли се стара, не знаеш ли? Форма в Радио Инфинити и чакайте за пренасосване. Страх Google. Хомо. Мале, мили, не как са на телка. Мале, не знува би нас и във това. Добре, че ти беше събългарски, защото ще си утривал. О, значи, първият човек, на който трябва да съм бъдеш, е дед. После два случая, на които трябва да съм бъдеш, не е. Да, ще се моля и всяка ти набия лъжица в устата. Ама не бъдам такъв, бе. Ще утре, първия път съм бил компютър, който те рече в своя Аз молила ли съм? Ти съм молила. Не. Били ли си мнение?